Цвети, може ли да дадам само? Добре, да оставим в ръцете на Караколев. Да, само някакво въпрос, господин Спец. Първо питах за какво сте тук. Някаква среща имате или какво? Служебни неща. Служебни неща. Все още, нали, държавата продължава да функционира. Все още казахте, това е добре. Шеф сте на НАП. Все още не са ви уволнили от НАП. Асен Василев вече не е финансов министър. Не е финансов министър, вие все още сте шеф на НАП, защото при служебни правителства може да бъдете уволнен. Твърде е възможно. Твърде е възможно. Да, добре, да ви питаме все пак, обаче хората казват, че имате връзка с Асен Василев, че той ви е вкарал на тази... връзка, говорим, може да е приятелска, не казвам, че имате сексуална връзка. Какви са отношенията ви с Асен Василев? Само професионални отношения имате с Асен Василев, така ли? Добре, чакайте. Казват хората, че вие имате наистина и по-интимна връзка с Асен Василев. Възможно ли да имате нещо такова? Това са тотални глупости. Добре, защото хората казват, че едва ли не вие сте на този пост благодарение на Асен Василев, близки че отношения с него. Не коментирам такива въпроси. Аз съм го питал и него. Нямам сексуални връзки с Асен Василев. Да не сте, пък с двете неща, нали знаете, бисексуален гей. Добре, вие бяхте културист, продължавате ли занимавате се спорт? Тренирам редовно. Виждам, че сте в добра форма, това е хубаво, похвално. Добре, кажете нещо на тези, които ви обвиняват, че имате интимни отношения с Асен Василев. Това не е вярно. Само това ли ще ми кажете? Напълно достатъчно. Сигурни сте, отричате? Абсолютно. А защо Асен Василев толкова ви тика на този пост? Вие да сте шеф на НАП? Няма други кадърни хора явно. Вие разбирате, само вие разбирате от това. Смятате, че аз съм некадърен? Не съм казал, казах, че само вие разбирате явно. Благодаря. Не съм казал, че сте некадърен. Добре, господин Спецов, останете да кажете някакво дума. Добре, ще ви оставя. Задавате въпрос, на който аз ви отговарям. А добре, имате ли жена до себе си? Имам съпруга. Имате съпруга, да. А съвсем вас. А тя знае. Какво говори за тези неща, които са случват съвсем вас? Моля, се няма да коментирам. Снете асансьора, имам работа. Добре. Оставам ви. Само исках да ви питам какво мисли жена ви за това, което се пише. Аз само някои сайтове има такива обвинения. Само искам това да ви. Господин Караколев, благодаря ви. Отговорих на въпроса. Добре, всичко хубаво, господин Спецов.